Продължава в очакване на F-16. Какви са предизвикателствата пред бойната ни авиация? За това ще си говорим с бившият министър на отбраната Ангел Найденов, който е тук при мен. Здравейте, господин Найденов. Здравейте. Имаме ли предизвикателства? Колко са сериозните? Ако можем да ги очертаем с вас, това е всъщност и целта на нашия разговор, защото следващата година ще бъдат доставени всичките 8 нови изтребители. Обаче очакванията са да трябват още около 2 години, за да може ние пък да можем да ги ползваме и инфраструктура, и изобщо. Да, има предизвикателства. И всъщност най-голямото предизвикателство, като че ли вече в момента, е именно инфраструктурата. Тоест ремонта и модернизацията не просто на пистата или на хангарите, а цялостната модернизация на авиобаза Граф Игнатиев. Всъщност, нека за да добият представа зрителите, да кажа, че има поне 5 основни направления, в които върви този ремонт и модернизация, като удължаването на пистата заради необходимостта там да кацат и да излитат не само самолетите F-16, но и тежките самолети цистерни, които трябва да зареждат самолетите във въздуха. Имаме отводняване на пистата, осветление на пистата, имаме пътеки за рулиране. Другите направления са свързани с изграждането на съоръжение и на инфраструктура за експлоатация, за обучение на състава, за ремонт и поддръжка на самолетите, за зареждане на гориво и на въоръжение, боеприпаси и съответно инфраструктура, която е необходима за комуникацията и за координацията на всички дейности. Това означава, че се строят сгради, хангари, лаборатории, работилници, тренажерни комплекси, складове. Наистина голямо усилие от страна на Министерството и на личния състав на самата авиобаза. Това е един проект, който трябваше да струва някъде от порядъка на около 300 милиона. До момента се твърди, че сумата вече набъбнала, достига към 400 милиона. Очакват се и нови допълнителни разходи. Например, се установяват нередности, свързани с отводняване на пистата, което означава, че допълнително може би ще трябва да се вложат още 50 милиона. Така че очакванията са този проект, който се движи от Министерството на отбраната, който наистина е много тежък, да достигне около 500 милиона. Сега, закъснението за всичко това, което говорим, първоначално се смяташе, че е някъде в рамките на около 8 месеца. Но вижте, нека да направим сравнението. Ние очаквахме първите самолети през 2023 година. Следователно, всичко, което е свързано с тази инфраструктура, трябваше да бъде готово до тогава, до приемането на първите самолети. А сега плана е 25-та. А сега да ги 25-та година и ние все още продължаваме да говорим готови за закъснение. Да. Разбира се, тук можем да изтъкнем причини, които са свързани с COVID-пандемията. Причини, които са свързани с инфлацията, необходимостта от предоговаряне на част от възложените работи, съответно индексация на заложените суми по тези договори, прекратяване на някои договори заради нередности, свързани с изпълнението. Така или иначе, виждаме, че има наистина сериозно закъснение. Само да посоча, че преглеждайки хронологията на работите, свързани с инфраструктурата, ми направи впечатление факта, че основният договор за ремонт и модернизация е сключен през юли месец на 2019 година. А обърнете внимание, първата строителна площадка е открита едва есента на 2022 година. Защо според вас се случва това? Споменах, вероятно е свързано с ковида, вероятно с всичко това, което имаше като ограничение. Така или иначе, обаче, виждаме, че има наистина сериозно закъснение. Защо обръщаме такова внимание на факта, свързан с инфраструктурата? Защото в края на тази година, по-точно през месец октомври, трябва да бъдат сертифицирани основните обекти, за да могат да бъдат приети самолетите. Ако това не се случи, фактически няма да пристигнат самолетите и ние ще трябва да плащаме за тяхното съхранение, най-вероятно на територията на САЩ.
до тогава, докато бъдат готови, колко, да кажем, обектите. Имаме ли ориентир колко се плаща за такова съхранение в Съединените американски? Не, не мога да кажа. Нямаме такъв ориентир. Но със сигурност ще е сериозно число. Самия факт, че трябва да плащате, вече сам по себе си е, разбира се, неприемлив. Подобно нещо се случи с Словакия. Нямам представа колко те са плащали, но имаше забавяне, заради което Словакия беше принудена съответно да плаща наем за съхранение на самолетите. Сега, през месец април, трябваше да има инспекция от американска страна, заедно с командването на българската армия, с командването на авиобазата, която да направи преглед на случващото се в инфраструктурата. Но министерството, убеден съм, и военното командване полагат всички усилия да бъдат привършени работите в срок, като е даден приоритет на обектите, които са свързани с приемането на самолетите. Това са обекти, които до този момент се изчисляват някъде на стойност около 265 милиона лева, като една част, обърнете внимание, от тази сума се плаща от фондовете на НАТО. Някъде около една четвърт от тази сума, около 69 милиона. И отделно от тези 265 милиона има около 150 милиона допълнителни обекти, които не са от такова значение за приемане на самолетите, но са свързани с експлоатацията и с обучението. Та приоритет се дава на, да кажем, това първо направление за приемане на самолетите. Добре, изчистихме въпроса с актуалната картина по отношение на това готови ли сме, не сме ли готови, какви са предизвикателствата, сценария да плащаме на Съединените американски щати за съхранение на самолетите, докато си подготвим инфраструктурата. Очевидно ни чака още път. Още не сме го приключили. Да не кажа, че доста изоставаме. Вчера имаше една любопитна визита на адмирал Емил Евтимов, който се срещна с командващия на Съюзното военновъздушно командване на НАТО и командир на военновъздушното командване на САЩ за Европа и Африка, генерал Джеймс Хекер, който беше на официално посещение в България. Не знам, може и визитата му да продължава все още и през днешния ден, нямам представа. Но началникът на отбраната на България е подчертал важността за придобиването на самолетите като F-16 Block 70, който значително усилва отбранителните способности на България и позволява пълното интегриране на българските военновъздушни сили в структурата на НАТО. Сега, това можем ли да го разнищим като изявление от гледна точка на съдържанието? Толкова ли много наистина ще ни се подобри отбранителната способност? Толкова ли много по-добре ще се интегрираме в НАТО? Сега, оставам на вас да говорите наистина като експерт. Често, чисто политически се спекулира с този въпрос. Ами вижте, краткият отговор е: толкова е необходимо придобиването, за да постигнем наистина пълна оперативна съвместимост и допълване на способностите, които ние притежаваме и съответно, които са необходими на Алианса, не само с оглед на географското положение, на което ние се намираме по източния фланг на Алианс. Сега, ясно е, че от доста дълго време бойните самолети, които притежаваме и които са от епохата на Съветския съюз и съответно Варшавския договор, не са напълно съвместими, за да не кажа, че не са съвместими с натовските самолети. Най-малкото заради факта, че те не притежават необходимите, да кажем така, най-популярно опознавателни системи, които са необходими на самолетите. Не притежават онова комуникационно оборудване, което е необходимо, за да се гарантира съвместимост. Иначе по отношение на бойни способности, разбира се, тук нямаме особени претенции. Тогава, когато се избираше бойния самолет, се търсеше вариант, при който да имаме комбиниране на способностите по отношение на, да кажем така, изпълнение на задачите във въздуха, по суша, съответно по море. И комплексната оценка беше, че тази способност се притежава от бойните самолети F-16. Говоря в най-общи линии, за да не влизаме в детайлите. Всъщност всичко това може да бъде
видяно в проекта за инвестиционен разход, който беше в Народното събрание. Там достатъчно популярно и ясно е казано на какво трябва да отговарят, какви са изискванията за оръжените способности, летателните способности, годност и съответно бойните възможности на самолетите. Разбира се, предизвикателството тук е изцяло новото обучение на летателния състав, което върви по определен график. В момента също има пилоти, които се обучават в щатите. Впрочем, първите два самолета, които трябва да бъдат готови до края на тази година, ще бъдат използвани за обучение и на летателния състав, и съответно на инженеро-техническия състав от българска страна. 32 са пилотите, които трябва да бъдат обучени. Съответно, повече от 60 човека е инженерно-техническия състав, и това е другото предизвикателство, които също трябва да бъдат обучени с оглед на експлоатацията и поддръжката на бойните самолети. Това, което казвате, веднага ме връща към една друга тема, която много пъти и с вас сме я коментирали, за летателните часове на пилотите. Хубаво идват новите самолети. Хубаво ще се интегрираме в цялата отбранителна структура на НАТО. Ще бъдем по-независими от гледна точка на отбраната на въздушното ни пространство. Обаче, проблема с налета стои ли? По отношение на новите самолети, предполагам, че няма да бъде с такава острота и не искам да мисля, че ще се изправим отново пред недостиг на летателни часове. Но що се отнася до сега притежаваните от нас бойни самолети, видях, че Министерството на отбраната и съответно командването на военновъздушните сили се стреми да осигури минимален месечен налет от 35 часа. На пилот, което все пак е, да кажем така, нещо и е сравнителна крачка напред в сравнение с предишни години. Беше направен опит да се, за сега успешен, да се намери фирма, която да ремонтира част от двигателите. Такава фирма беше намерена в лицето на полска компания. Към този момент разбирам, че ремонта на двигателите върви по график. 6 двигателя трябваше да бъдат ремонтирани, тази, което означава... Тази същата фирма може ли да се използва и за новите, които ще дойдат? Самолета. Не, става дума за ремонта на двигателите на МиГ-29. А за F-16 трябва да търсим друга фирма? Предполагам, че трябва да бъде търсена друга фирма, в зависимост от договора за логистика и за поддръжка, който е сключен при доставката на бойните самолета F-16. Сега отново Министерството на отбраната обяви обществена поръчка на стойност около 20 милиона лева за ремонт на още 6 нови двигателя, за да може да се гарантира експлоатацията и летателната годност на МиГ-29 до постигането на така наречената пълна оперативна готовност на бойните самолета F-16, което се очаква да стане към 2028 година. Не знам дали до там ще ми бъде коректен въпрос. Абсолютно нямам проблем с това да ме репликирате и да ми кажете, че няма как да има отговор на този въпрос, но все пак, като бивш министър на отбраната, като човек, който постоянно четете и се информирате, има ли някакво число за летателните часове, което се гони като стандарт да се покрива от държавите в НАТО, например? Ами, за да си представим още колко трябва да правим крачки натат. Това е на 180 до 200 летателни часа на година. На година? Да. А сега колко имаме ние? Имате ли представа? Ами, можем, проверила. Можем да ги сметнем тези 35 на месец колко означават, ако може да бъдат гарантирани. Добре, то сега ще видим на практика колко имаме в момента. Добре, 12 месеца имаме, по 35 са 420. Не, става дума не за месец, а да разбира се. Това са за 12 месеца, 35. Да, това не е много малко, това е ужасяващо малко. Ами да. Извинявайте за начинът, по който реагирам. Това е отбелязано и в годишния доклад за състоянието на отбраната и на въоръжените сили. Значи един път имаме между 180 и 230, ли казахте, на годишна до база? 200. До 200 годишна база, а при нас са едва 35 за цялата година. Да. Аз се замислих, че 35 са на месец и даже свикам, ама ние имаме повече летателни часове на годишна база. Всъщност това е грешка. 35 часа имаме на годишна база срещу 180-200 часа в други европейски натовски държави.
Имаме доста да вървим явно. За това се търсят и различни възможности за поддържане на летателната годност и експлоатационната Какво ни пречи? Годност на бойните самолети. Техническа изправност, пречени, поддръжка пречени и втори факта, път перо, пречени, гориво или какво? Пречени факта, че трябва да бъдат сключвани договори за ремонт и поддръжка с руски компании, които са съответно в санкционния режим. За това се търсят възможности за поддръжката на бойните самолети, тъй като става дума не само за двигателите, става дума за поредица от агрегати, които трябва да бъдат поддържани, сменени, съответно е необходимо да има резервни части и се търсят съответните компании, които биха могли да осъществяват този ремонт. И имаше някакви възможности, които са свързани с украински компании, но поради факта на продължаващата война, то е ясно, че там също има затруднения. Така че ето това са проблемите, пред които се изправя, да кажем, командването на военновъздушните сили, тогава, когато търси вариантите за поддръжката. Разходите за гориво голямо перо ли са като разход или това не е такъв проблем? Проблема ни е това, което разказахте досега за фирмите. Те са разходи, които са за поддръжка. Относително големи, но които са в рамките на средствата. Разбира се, заложени. На средствата, които се залагат всяка година от страна на Министерството на отбраната. На финала сме на нашия разговор и правя абсолютно връзка между това, което днес в уж последния си работен ден, който се оказва не последен преди ваканцията, тъй като във вторник, доколкото разбирам, ще има извънредно заседание на депутатите. Затварям тази скоба. Днес на практика депутатите ще разискват и окончателно гласуват увеличението на заплатите в българската армия. Цитирам, според текстовете, възнагражденията на военнослужащите ще се повишат средно с 30% от 1 януари 2025 година, така общото възнаграждение за най-нищата длъжност за военнослужащ ще се равнява на средната заплата за страната. Сега, крачка е, безспорно, че се води този разговор и че ще се повишат с 30% заплатите. Достатъчно ли обаче? Вижте, в случая говорим за предложение за промяна, което съм убеден, че ще бъде прието, доколкото на първо четене имаше консенсус по предложението и беше, разбира се, подкрепено от всички парламентарни групи. Става дума за промяна на основното възнаграждение за най-ниската длъжност в българската армия. Променя се базата за изчисляване на това възнаграждение, като досега тази база беше в рамките на 380 лева и не беше променена от 2009 година. И с съответните коефициенти се изчисляваше възнаграждението диференцирано за различните длъжности и звания в българската армия. Сега с тази промяна основното възнаграждение се изравнява с средната работна заплата в страната. Ако приемем, че в края на миналата година тя е била според НСИ 2123 лева, това означава, че ето това ще бъде базата, на която ще се изчислява възнаграждението и заредник в армията, това ще бъде стартовата заплата. Това е една от посоките, в които можем да търсим решение на проблема, свързан с недостига на личен състав. Тоест, заплащането в българската армия. До сега, включително офицери получаваха заплащане, което е горе-долу на нивото на, да кажа така, консултант-продавач в някое от хранителните вериги. Другите посоки, в които трябва да търсим решение на този най-сериозен проблем в българската армия, това е, разбира се, социалния пакет. Всичко, което е свързано с обезщетения, съответно с жилища, с компенсационни суми, да, грижи за семействата, условията за реализиране на служба в армията и, разбира се, да не забравяме модернизацията, която сама по себе си, аз няколко пъти казвам, би била и в някаква степен интелектуално предизвикателство за младите хора. Всичко това са посоки, в които да търсим решения, свързани с проблема за привлекателност, конкурентност на службата в българската армия и престиж. И да не увеличаваме онзи проблем в процентно съотношение на липсата на човешки ресурс на кадрови недостиг. Той, за съжаление, въпреки полаганите усилия, се отчита, че се е увеличил и фактически надхвърля онези 20%, които бяхме свикнали
да коментираме през последните години. Благодаря ви, господин Найденов, за този разговор. Ангел Найденов, бивш министър на отбраната, в студиото на Твоя ден. Реклама, уважаеми зрители, и отиваме директно в кулоарите на парламента, където ще започнем с политическите ни разговори.